Здравейте, аз съм Шаро Хекси, както виждате днес играме Scrap Mechanic и хора, ще започва поредица на играта, ако ви хареса. Да обясня какво е това, това е нещо като Minecraft и още две там игри, които им забравих имената. Едната май беше, се тая. Знаете за какво става дума в тази игра. За момента има само Creative, по-нататъка може би се очаква да излезе Survival или Sandbox, нещо подобно, може и двете да излезнат. Та не се знае, но все пак сега има само Creative, започваме. World Name ще си го кръста YouTube, така че да си знам. Може да си направя един така за експерименти. Или пък всичко ще си върша в този World. Ще го направя ей така. Правя, че бъде, защото това пуска... Да, то няма много смисъл да я правя, защото я вида, паролата ще се вижда ли? Да, се вижда, няма смисъл. Оставям го, settings, тук има някакви settings. Не разбирам. Директно пускам, знам за какво става дума в играта, прегледах няколко неща, много е интересна. Искам още сега да ви кажа да предлагате много идеи, ще разберете какви. Та, здравейте механици, тук сме в Creative Mode в момента. Това е страхотно място, където може да си проявиме, нали, креативитито и да построиме най-невероятните постройки. Инженер, архитект или двете, ще видим така. Тук имаме една механик бук, хендбук, от която може да виждаме как се строят много неща, понеже, знаете, ако не сте гледали някой друг, няма как да разберете. Това ми харесва, че има някакво опътване. Опа, без да исках, цъкнах тъпото копче на мишката, защото знаете, вече съм с нова мишка и изтървах си ръката. Та, за жал скипнах. Та, това е хендбука, както виждате, тук имате и видео даже добавено вече, преди това го нямаше, или поне не съм го забелязал. Тук ви учат как да се движите, аз сега няма да правя каквото и да било така по-интересно, по-скоро ще направя някои неща, ще ви ги покажа и искам вие да решите дали да започне поредица на играта. Та естествено движи се с W, S, A и D, с мишката се движи, инвенторито ни е с I, камерата може да си, както ни е на First Person, само с Alt и с Scroll може да го направим на Third Person и естествено да си отдалечаваме много надалече, с Space се джъмпи, с Shift спринти и Crouch с контрол, много ясно. Тук имаме вече как да движиме с Shift, как може да въртиме такива простотики, тук виждате, като задържиме десен бутон може да разсяваме колкото си искаме. С десен бутон се също и премахват нещата, може да правим много интересни неща, както виждате такива мога да преобразуваме. Аз сега ще изгледам абсолютно всичко, понеже и аз съм много така навътре с нещата, просто ей така отгоре разгледах. Тук имаме интересни неща, като двигатели, блокчета, различни части, такива неща, дето горива и такива простоти, само че са coming soon, както виждате. Имаме, това са ни колко тула имаме в момента. В момента имаме само 3 тула, лифта, който е задължителен, с него да започваме, понеже няма как да стоиме без този лифт. След това имаме connect тула, дето конектвате да речеме волана с това. Сега ще ви обясня в хода на играта. И този хамър, който... няма идея какъв е. Така, ето как се прави кола. Това е. Започвате с това, след това отгоре си правите основата, слагате двигателът и той нещо, което е създалката с волана. С тези, с рукичките нагоре и надолу може да вдигате този лифт. Това е нещо като крикче такова. За да го направите, за да ви завива. Знаете ли какво? Няма да гледаме тази тъпа книга. Дайте да започна и ще ви обяснявам в хода на играта. Момент сега. Тук не може да се лети, не е напълно креатива, но все пак имаме всичко. Това не е инвентара, както виждате, това са ни туловете. Може просто да ги предърпам в хотбара си и те ще ми дойдат там. О, гъбички! Не, това не са гъби, бе. Някакви цветенца. Добре. Ей, тази полянка е страхотна да започнем. Та, какво да започнем? Значи ще започнем с един прост автомобил, който не знам колко ще бъде автомобил. Та, ето го и лифта. Както казах, с стрелките може да си го вдигам, ето така. Да вземе някакво блокче. Добре. С кое блокче да започна? Все тая. Добре, това да го свалиме. Така, да направим основата на нашата таратайка. Момент. За първ път строя, моля ви се не ви се смейте. Мале! Добре, прекрасно. Задържах дясното копче и съответно щупих това. Май се наложи да кува така. Не! О, добре. Добър съм, няма що. Освен това... Айде бе, изчезвай. Колкото по-малка е вашата кола, толкова по-малко енергия изисква двигателът, което е страхотно направено и реално. Като излезе Survival, надявам се да има, ще бъде просто невероятно. Добре, да направим сега... Не, защо трябваше го... Добре, не съм го щупил. Така, това ще бъде предната част на колата ни, задната ще бъде малко по-късичка, ето така. Момент сега да го вдигна.
Така, вдигаме. Да направя това за гумите. За гумите, за да ги ползваме, трябва да използваме ето това нещо, което е... Откъде знам точно как се нарича, бе? Ама... С него се завива. Момент, това е задната част, така че това няма да ми трябва тук. Така, което значи така, това трябва да го вдигна още малко. Точни наименования на предметите няма да ви казвам, понеже... ще казвам простоти понякога, така че по-добре да е. Значи, това обаче, момент къде е? Ми трябва за гумите, за да могат да се движат. Така. Започвам след от тези гуми. А могат ли да се увеличават така? Не могат. Добре. Значи, това за гумите изглежда малко странно като за начало. Но все тая. Сега за предната част ще ни трябват ето тук тези двете, за да може да направим така, че да завива. Така. Надолу. Опа. Това надолу не знам как се прави. Трябва да малко да свикна да работи с тези простотийки. Така. След това. Чакайте. Забравих той кръгче. Слагаме гумичките. Така. Слагаме тия гуми и готово. Вече колата има гуми. Така, сваляме я на земята. Сега е време да сложим и кормилото, което... как мога да го завъртя? Така. Скюто. Така. Добре, аз коя казах, че ще бъде предната част, бе? Момент. Трябва ми това. Момент, кое да махна сега? Трябва ми... Ей това, ей така. Значи това е предната част, добре. Виждате, лесно се разбирам. Това малко ще прилича на шина на Дядо Коледа, но... се тая. Ето го и кормилото, изглежда по-скоро... Да не казвам като какво, защото ще си изръся просотия. Сега отзад да добавя двигателчето. Оп, така. Ето го и двигателчето. Като цъкнем може да го включим и да речем една такава мощност ще го включа в момента. Няма смисъл от друга. Така, в момента пише, че не е конектнато с нищо, а ние ще го конектнем. Колата в момента ми е напълно завършена, само трябва да конектна тези нещица, за да може колата да работи перфектно. Значи конектваме това с това. Трябва да конектна двигателът с всички гуми. С всички, за да може той да дава мощност. Или... Така беше, да. Така беше, двигателът, не друго. Добре, конектваме двигателът. След това кормилото конектваме с ето тези тук, за да може да завива. И така. С дясно копче се завъртаха. Добре, за да може да кара така. Така. И това сега го махаме. И ето е нашата кола. Качвам се на нея, хора. Нещо имаме проблем с колата. Момент. Веднага. Как да таковам? Не. Момент. С лифта. Не с това, бе. Така, лифтеме. Ето тука. Нещо имаме проблем. Тия гуми не трябва да въртат нататъка. Я да видим сега. Някакъв проблем имам отново. Момент. Тук имаме друг проблем. Май обърках това, дето точно бях сигурен за него. Момент. О боже, тая кола... Чакайте, бе. Така. Ей, това тук май не трябваше да е така. Я да видим. Така. Или... Така. Ама не, това чудо пак се върти. Ама не, вижте го, това е... Аз